Днес ще ти споделя защо реших да кръстя студиото си Прометей. Прометей дава огъня на човечеството. Говорим за нещо, което стои на тъмно вътре в нас, нещо, което не разбираме и не е съвсем ясно. Терапевта запалва една факла. Колкото повече научавам за себе си, за мен самия, толкова по-силна и явна става моята индивидуалност и огъня се разпалва все повече и повече. Аз съм Стела Василева, психолог-психотерапевт, както и лечебен педагог. И освен, че себепознанието може да бъде един личен процес, то може да се случва също така и група. Такава една група стартирам на 19 ноември от 19 часа в Стара Загора и си поканен да се включиш в нея. Също така можеш да се запишеш час за консултация на живо или онлайн, на изписания телефон или през Супер-Док. Днес ще ти споделя защо реших да кръстя студиото си Прометей. Прометей е герой от гръцката митология. Вероятно, много хора знаят, но дори да не знаят, винаги могат да прочитат. Това е една доста интересна история, която сега ще спестя. Важното в нея за този случай е, че Прометей дава огъня на човечеството. Огъня символизира много неща, но две от тях, които са важни за моя избор, са символа на човешката индивидуалност, на огъня отвътре, огъня на моя аз и светлината на огъня, това, че той осветлява нещата. Когато дойде клиент при мен в кабинета, той идва с проблем и иска да се реши проблема. Само че когато става въпрос за проблем на психиката, на нашата душевност, на нашия вътрешен свят, говорим за нещо, което стои на тъмно вътре в нас, нещо, което не разбираме или не е съвсем ясно. И всъщност това, което клиента и терапевта правят заедно е да осветляват този проблем, да осветляват вътрешното пространство, за да видят по-ясно какво се случва. В този смисъл можем да кажем, че терапевта запалва една факла за клиента и заедно започват да разглеждат неговата индивидуалност, механизмите, по които той функционира, и решаването на проблема върви паралелно с едно себепознание. Може би всички сте чували, че познанието също се сравнява с една светлина, която човек внася в живота си, в своето съзнание. Също така, колкото повече научавам за себе си, за мен самия, толкова по-силна и явна става моята индивидуалност и огъня се разпалва все повече и повече. Това е, с което аз бих искала да бъда полезна на хората.